са празници, в които така се събира цялото село, празнуваме, играеме. В момента дойдох на събор в родното си село. Празнуваме нашия събор. Имаме една страхотна възпитаничка, която е 4 пъти световен шампион и 4 пъти европейски шампион. И ни покани да дойдем на събора, да видим събора в село Флорентин. Родом от село Флорентин и съм ставала многократна републиканска шампионка на България. Казвам се Пламен Петров и съм треньор по самбо и по джудо. Магдалена се казвам, на 13 години и съм от тук. Казвам се Цветелина Цветанова, на 19 години вече. Патрисия се казвам, на 14 години съм и съм от тук, от село Флорентин. Село Флорентин е известно със своята история. След освобождението българите се заселват на мястото на напусналите наемници черкези и татари, които обитавали местността Оборука и Лорконски обор. Тук изграждат църква, училище, път и мост през малката река Потока, чешми и домове. Най-старата къща била на поп Димитрия на около 130 години, същият изградил в близост до дома си и чешма. В селото има и една чешма, която според легендите е лековита. Ако някой има проблеми с очите, може да отиде да пусне монетки вътре, да си измие очите и той ще оздравее. Нямам си гадже. Да. Имаме си. Имаме си. Обичам да танцувам. Всъщност това ми е хобито. Обикновено нямам почивка. Целогодишно се занимавам с спорта и може би лятото имам една седмица почивка. Това ми е почивката за цяла година. Съжалявам, че масовостта се загуби. Тук беше пълно с народ, идвал съм като дете съм идвал, но все още вижте, има все още млади хора, които харесват това нещо. И понякога много ми липсва това село. Искам просто я така да дойда, да си отпочина и хората също смислят. Приятно ми е да се стоя тук и да се почивам. Страхотно харесвам този фолклор. Значи тези събори, те са на религиозна основа, значи това в момента не знам какво е, Спасов ден ли е или Свети Дух. Празник е на селото, но той е свързан с някакъв религиозен празник. Народ преди години казаха, българин е много трудолюбив, но каче ли това нещо не е много вярно според мен. Той трябва да се старае повече, да се бори, да се труди, за да може да осъществи мечтите си. А мечтите са нещо, което ни водят напред. Бих поканила мои приятели, познати да дойдат в това село, защото е, не знам, на мен може би ми е най-скъпото нещо. Тук се чувствам най-добре. Но да се събуди в 5 часа и да чуе как пеят птичките или пък да погледна зелената ливада пред къщата си, невероятно изживяване за мен. Колкото повече хора дойдат в село Флорентин, толкова по-дълго ще се запазят традициите. Искам да кажа на всички седмокласници да дойдат в моето село Флорентин.